Здравейте, приключенци! Нека да видим в каква енергия ни показват картите Таро следващите 3 дни. Картата, която излиза, е справедливост. Това показва период на необходимостта да обмислим решенията си, но без емоции, без предразсъдъци. Показва, че ще бъдем във време да се изправим пред последствия от някакви наши минали действия и да поправим всички грешки, които са наложени вследствие на това. Тази карта подчертава вземането на решения въз основа на внимателно мислене, притегляне на всичките фактори и баланс. Точно това ни показва тази карта. Необходим ни е баланс и ние ще бъдем точно в нея енергия. Трябва да отстоим принципите си. Въз основа на това да бъдем справедливи. Истината да излезе, твърдост в убежденията ни. Трябва да потърсим тази истина и честно да коригираме дисбаланса от някакви наши първостепенни решения. В любовта какво може да означава тази карта? Означава връзка, в която и двамата партньори се чувстват ценени, с взаимно даване, приемане. Означава един открит, прозрачен диалог, който ще бъде от голямо значение за нас и ни предстои, за да предотврати недоразуменията. Връзката се характеризира с поделена отговорност, при която никой от партньорите да не се чувства обременен от тази връзка. Всички минали проблеми се разглеждат и поправят, което гарантира хармония в